Вейте Twitch Read. Ще правиме състезание MMA стайл. Правилата са прости. Първо се започва от горния гьол. Всеки, който хване първата си пастърва, слиза на втория гьол. Идвате тук на батъл арената. Ловиме до 12 часа. Човека хванал най-много риби, печели очила Лич. Айде сега да започваме. Първия класирал се, първата риба, браво момче. Ай, тонката се класира, хиена. Първия класирал се слиза долу. Бобката още връзва. Дава техническа преднина. Ай, данката е в играта. Ола, айде. Имай, браво, води с една риба, браво е момче. Тонката от Fire Vision повежда с една риба. Аре, момчета, вие за хлеб ли сте тръгнали, много бавно. Дайте на този човек кебапче и камера. 2-0! Броят се само рибите от втория гьол. Пробайте силикони, ако не искат на клатушки. Оп, не, откачи се. Браво, още един класирал се тонката и той е в играта. Обаче папура му пречи. Браво, 1-2. Борбата е между тонката и тонката. Тонката от Fire Vision все още води. Къде води, бе? Колко риби е фанал? 2! Още един в играта. Гледай, какво става долу. Бобката още връзва. Е, колко риби имате? Да, брои ли се? Да. Йена, 2-2. Давай, бе, тонка. При мен има втора. И той е в играта. Той е 3. Побежда. Другата тонка отново е в играта. Има 3. Бобка, брат, тя ти черпа за тази клатушка. Къде ми я продава преди една година? Ау, бе се пучи. Долу, гледай да го броим ли, бе, тонка. Колко направи ти, бе? 3-3 са тонки. Е, тоя без кеп. Ще те дисквалифицирам, бе. Вземи кепа. Пета! Още! Бобката ми продаде тази клатушка. Я гледай. Опо кепа! Айде, пет. Вкарваме момчетата от горния на долния шот тук в тази бистра вода, като се фана една риба и се приключва. Надърпаха 4-5, след това нямаше удар, пробах и аз, не става. Слизайте, момци! То, данката ги парализира. 6 бройки. Той е направо разбит. Тонка, ти колко е? 6. Нашия. Е там. Е там отиди от садката и мета е странично. Там никой не ги е бо. Така ли му каза са? Малко конкуренция. Иначе ще ти кажа, тук е го новото момче от Twitch Fishing на най-хубавото място. Няма сектори, няма нищо. Freestyle battle. Чайте да отидем да видим там на колко са. Аз днес ще фана ли една рио? Колко си? 3. Как 3, бе? Номер 7. Как беше 3? Гей го не направи 150 риви. Давай с 2 клатушки съм. Как бе, 7-7 са най-добрите резултати до момента. Състезанието е оспорвано. 8! 8, това не дава, не пуска кокала данката. Носът му са яки цайси. Дай, че он е те бие. Трябваше да му срежеш в окното в колата. Не трябваш. Чайте, гледай макарона как се гъне. Оп, саботаж с GoPro-то. Ти си много вътрешен. Как не му се казах в окното на? Даниел. Имаме и воблеристи, иначе всички дънат на клатушки. Стана мазало, хора. Битката е толкова ожесточена. Пишете долу в коментарите, искате ли да участвате и вие в такова състезание. Колко направя? Мисля, че 8 или 9, не знам. Почина се да се лъже. Колко си тия? 10. Гледай тук какво става. Има някакви професионалисти, дисквалифицирани са. Ники, взимат ли на воблерия? Имат, да. Ало, аз много се дърпа, бе. Номер 11. Имаме претендент за първо място. Идвам да преча на данката да му взимам рибите, че напредна много. Почва саботажа. Ей, ето я бялата! Хора, тая бялата, който я хване. Ей, къде ми е телефона? Не, ето я бялата пастърва, хора. Някаква друга ми избяга от бялата. Кай честно. Починах ви, момчета. Промяна в правилата. Кой хване бялата риба, печели. 12. Бялата от 2 седмици тече играта за очилата и сигурно са я косили хиляди пъти, като види клатъшка и бега с 300. Ей, къде отиде другия тонка? Точка при бобката. Точка и тука. Тонка, коя бройка си, бе? 6. Браво, бе. Оу, спортни пастърветки. Един приятел наш какво казва? Да ти улаби. Хванаха се един друг по още една точка. 12, това е тонката, десетката и данката 12.
Битката е ожесточена, а до края на матча има само... Още 44 минути до финала. Шампиона, да не кажете, че е шурубаджанащина. Закачи го там в садката. Номер 13! Просто капарира и второто място, че он е издръмчал още една... Да улаби! Да улаби! Данката ги уби на някаква клатушка, където бобката му е продал преди една година. Данката щеше да направи 15, обаче Тонката го прокълна да му улаби и верно му ухлаби. Да ти прегризеш туката, бе! Възел да ти разплете! Да ти се оплете в кепа! Два пъти му закачихте от деве, простигви го! Да ти не мръда клатушка, бе! Да ти щупи куката! С малко мома набия, бе! Имитира ти клатушката ли? Я извади клатушката, я покажем. Елото. Аз чайте, че имам да говоря по телефона. Ало? Ало, тихо, бе! Па, виж какъв телефон има. А ти е класьора, майка! Имам оплакване, Мишо, Тонката само ми се кара, минус една точка и плюс една за мене. Измамник с две клатушки фърля, направил си отводни павадок тук на две клатушки. Чай да ви оплета! Ама гледай го диктатора на два отиде. Ей, отдолу последва още по-голем. Лефер, лефер! Тунаки, тунаки! Викам си кълвени, кълвени, то мата. А, верно, я е яло нещо. Ей, това вълтаджи. Абе, Тонката аз се дърпа като растър. Ти понеси човека. Ей, как рулира, първо ми каза, че съм диктатор заради правилата с бяха. Самика човек. Човек казва. Диктатор. Ау. Ау. Чакай. Оп, момчета! Коста! Мина на трудните риби, ей! Починай ги една след една. А, той Тонката, тия си ги брой, те са у неговия кеп. 12 на 14, Данка! Не, тука, тука. Данката вади 15-та риба. Безапелационен. In the jab! След него е Тонката с 10. А, виж белата маратонка, какво стана, майко! Ба, знам, че е бели маратонки, брат. Убиваш, убиваш. Голем вървеш. 5 минути! О, още една! Колко имаш ти? 10-та! Тонка, ще играете до риба! Двама претенденти за второто място. 10 на 10. 5 минути до края на матча. Дуспи ще има за второ място. Освен ако са и Тонката не дръпне две бързи и да има трима човека за второ. И да има който хване първи риба печели. Успорвана битка. Как си, шампионе? Е, Ники, ти се завърна в състезанието отгоре ли? Ти си лови на спокойствие, фанаси горе 11 риби. Ей, тази зима стръмно. Хора, успяхме да хванеме риба ядена от видра. Още кърви. Явно вечерта успява да се измъкне от видрата, но без опашка. Ще я върнем обратно в садката. Ужас. Край, момчета! Имаме победител! Започваме награждаването, да видим кой е първи, кой е втори и кой е трети. 15 риби! Идваме, шампионе! А? Купата отива пак в Twitch Fishing магазина и очилата Leech Fish Pro. Ето го победителя! С 15 риби! Аре, шампионе! Така, ето, заповядай. Да, вие ме елит и тичат очилата. Е, смени, бе. От кавър на про. Е, преби ги, бе. Идеалка са, топа. Идеалка са. А, друго нещо. Да. Вижда се. Ти на полови, само на една клатушка през цялото време. Не. Три смених. А коя ти беше най-успешната? Беше успешната. Откъде я взе? Боби ми я препоръча преди една година. Мафия! Леко да не се задавиш. Бърицата също той ми я препоръча. Кортолек. Ти га фали други марки, бе. Бобка, ти какви работи препоръчваш това Twitch Fishing Shop, бе? Еми разнообразие трябва да има, бе. Трябва да има всичко, биячи. Биячи само, атко. Той има три такова, бе. Три излета има на платен водоем и его, бе. 3-4. А Тонката ми връзваше влакното, ми ще правиш. Търкаше. Търкаше отзад нещо. Матидо. Пичове, остана второ и трето място са 10 на 10. Играеме до риба. Или се преместете на гьола, или тук играйте до риба. Не има отказване. Който фане, фане. Е, браво, сега. Ей, застреляй. Его, второто място, дали ще откачи? Его, бе, имаме второ място. Организация. Мишо е виновника. Ай, честито. Айде. А можеш и да си първи. Е, можех. Ама може. Мафията. Пастъровата мафия е така. Е, имаме победител. Fire Vision.
Георги от Fire Vision печели H3X. Очилата с фотохроматична леща, които си сменят лещите. Заповядай! И тонката, който водеше през цялото време, но данката го уби психически. Стая клатушка печели същите очила като моите. Най-газарските. Благодаря. Браво! Айде! Вие може да спечелите Волт, просто трябва да се снимате с пастърви тук на спортен комплекс Гинци и да споделяте във Facebook страницата или на Twitch Fishing, или на Гинци и собственика ще избере един от вас, на който ще спечели тази въдица. Въдицата е 1,5-6 грама, подходяща е за пастърви, кефали, костури, общо взето перфектното лайче. В приложението Fish Surfing може да видите още такива красиви водоеми, въпреки че той е най-якия в България. Невероятна природа, както видяхте, а в самото приложение има над 200-300 платени водоема, както и диви места. Ако се чудите къде да ходите, отваряте Fish Surfing, има го за Android, Apple. Няма коментари под снимките, много колеги се изнесоха там и си качват улови. Заповядайте в голямото семейство на Fish Surfing. А се абонирайте за този канал, защото ви очакват още такива по-грандиозни състезания тип Street MMA. Ай! Нося риболова в душата. Лого Twitch Fishing имам на главата. По реката винаги с въдица в ръката. И с това давам пример на децата. Нося риболова в душата. Лого Twitch Fishing имам на главата.